Welche ne? Tempo? Супер мега тихото се чуваш на стрима. Ами не знам защо. Ами, много силна ти е играта, а иначе ти си много тих. Виж ми лута, виж ми. Иначе лута. Е добре. Виж ми лута, гледай ми лута. Видях го. Не бе, не бе, не ми. Ама сега какъв ми е лута. Ами, видял съм синтак и. Или лав помп. Лав помп или лав так ми е вече. Бро. Не, не, не ли лав, так, скар, лав, само два честа. Та игра просто... Чакай, че слушам Азис. Няма на къде, не искам повече. Няма на къде, не мога повече. Няма на море. Чао, готовате, чао. Няма на къде. Аре, кога спираш, че след 29 минути трябва спирам, бевате. О, фара ще спира, мара.
един човек на стрима е. Че, ти имаш канал ли? Къде е в YouTube ли? Да, ма, записа е мучи, че не трябва и разлитки да ми начаса. Готов ли си? Не, бам се. Не, моля те, надей. Как се казва канал? Петю Пасков, ма, не. Ема ли някой ни гледал? Петю? Само един. Некой аутист. Боли ми. Петю как? Петков. Кога абоната имаш бе? Май 4 или 5. Ето ти си на живо даже. Да, да. Аз в момента ще гледам Fortnite Arena. Да. А, лад. Аз съм в партито бе. О, това има забавяне. Е, не бе брат. Спри го по-добре. Спри го, спри го, че аз отчувам тройно направо. Добре, спирам. Спрях колко. Окей, Дей, дей, моля, обясниш как записваш видео, защото искам и аз ставам ютубър. Но се става ютубър. Добре. Какво ще покажеш само? Ще шерна скрин. Направо ще излязе от форзан, ще ти покажа. А гледай си ги мама, просто намали. Ако си не. Не, не ми показва, аз ти намеря как, ама... Просто... Е просто да играем, защото аз в момента си тегля GTI. Да, тя бе хвата. Имам безплатно. Epic Game. Баси кеха човек, аз я тегля в момента. Да, аз игра онлайн за без пари. Имаш само две бръжици, бати бедняк. Някакъв те спамил до Зайпър. Задъръм много тихо се чуваш, ехо, гледай си чара, ле. КП, аре до арена. Да бе, аз ти е много пирасен. То пича Вайстергейдът. Мане го, ла. В момента ни гледа двама. Сега някакво 1300 човек си някакво припадаш в ваза. О, гледа двама. Ти още не. Който гледа на стрима, тен ти влази и да спога да коментира и дали. Абе, ако кажа нещо расистко в чата, какво стане? Е, нищо няма стане, но ще ме страйкнат или ще ме мога да направим банът, ама не дей моната. И какво мога да кажа, като например? Е, няма да го кажа. Готови ли си да го кажа? Не, верно. Започва с на. И да пършва на А. Мо се сетиш сам. На английския. И е обида. Започва с НИ. Гледай стрима колко съм агресивен. Тук няма човек, бе. То няма човек, няма, ама. Гледай ми лута, брат. Имам, ооо, what? Вей, спиро ви спи Биг Шилда. Да. Искам аз записвам, стана ютубър. Ама аз мисля си купа и камера да още по-яко. Аз да стана още по-известен. Аз да слагам на хендкем. Кой е това? Мисля как ми игра ръката и клавиатурата. Ооо. Е, баш си купа две за лице, смисъл не баш за лице, аз за горе-долу да ме вижда и... Аз знам как си обработвам видеата, брат. Човек ли има, бе? Да. О, фак, ай, джи. Отрай харта. Моля те, искам лъчнеш.
Кой го във въздуха с това, с минигън? Да, просто. Да, много далеч не успееш. Мани го това, заебило. Или вземеш плейсмо. Аз ти имам до кухница, малко идвам. Жив ли си, викам? Кво викаш, че не те чух? Жив ли си, бе? Защо съм ти казал в фоната, защо не те чух? Не, в арената, бе. В оранжевото мога да си жив. Опа, забравих. Бе, кой ще страйкне, като никой не ти гледа почти? Добре, ще страйкне. Ама, Ютуба! Самия Ютуб! Те тук ще знаят, бе, брат, в момента само аз те гледам. Знаеш какво? Ей, гледай. Няма човек. Аре, GG. И вода ще кемпиш тука. Гледай, какво хак имам, гледай това. Гледай, какво хак имам. Ще кемпиш тука. Бе, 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 стрима, бе. О, двама ни гледат. Ставам известно. Ти и аз някой. Да. Аз сега, аз гледам стрима на мен, не ме чита, че е гледа. Менч, ти как му пуснеш стрим? Не трябва ти една програма. Брат, аз умея да работя тия бавните програми в момента. Аз така. Не има проблем за това. Менч, аз съм бавен и изобщо не знам какво случи. Е, сега се връщам. Чашо, имам гол скин на картинката, е, what the fuck? Тръгни към зона. Братаре, бий се, че така скучно. Искам да си като нинджа да ги правиш. По 20 човека в стрим.
Да, три стрима, бе. Ако някак си спърди на микрофона, какво ще стане? Брат, как ти идваш с тъбе, брат? Имаш ли баси бавни електройки? Не, не, гъвам, а те... Айде, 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 човека на стрима. Мимо, ако си ти и другия елфентон, вали, казвай. Ти умря ли, бе? Да, бе, нали съм в лоби. А, защото аз ти гледам стрима с забавяне, бе. Да. Че, аз не игра с Sauron. Игра с моя... Най-тъп скин. Брат, аз нямам гол скина. Аз съм беден. Аз съм твърде беден, ви чуе. Като акаунт струва 1300 лева. Това друг. Толкова съм дал сега за тази игра. В момента. 1300 лева. Мисля 600 евро някъде. Ще го играя без раничка. Няма как да имаш 80 скина и да имаш много 600 евро за полезни тайна. Че съм сложил малко спада, че съм го махнал. Ама няма да ти бъде. Айде, давай ради, стъпичва, айде.
3600. Няма съм повече. Че да играли с Минти ту е? Играй най-скъпия си сет, давай. Е, късно. Късно. Мъжете постоянно си ги мерят. Единствената причина, поради която мъжете... Не бе, запрего. Аз това значи, Влади! Ау, да. Да, тук ли си, айде. Брат, вече интернетът ми е трагедия, първата идея просто. О, брат, там аз няма да скоча там. Аз според което е... А, гле, къв няма скоча, но няма. О, той е в мапа от глайдера, просто... Мене ми е заредил скина, представи си колко ми е бъл. А, пак Чакай, брат, че не мога да бъде игра много дълго. Аз в момента съм дефолтка. Бъг, много ти е жестоко. Не познавам. Първи ми с някаква жълта линия отдолу. Как да го правят това, бе, брат? Не знам, колко си е интернета. Колко пенсия е? 59, ама проблема е долу над тъпата линия. Не знам. Как не разбирам много от пенсия. Не, смисъл. Брата, да, ама. О, прави ми се, ама в момента ми е... Някакво то ми качва 160 пинг, а после ги дропа на 50. Цялото тук няма ни камък. Убрал бе. Някой те убия твърката, ама аз съм от много поради игра. Тук има сини емки. Аз имам само пистолетче в момента. Не, аз сега бях тук и 100% за някой съм отговорен. О, тук е някакво е цел, бая материал. Три хора.
предсказвам, просто го предсказвам. Миналата игра, не, смисъл, когато още играл в солото. Значи, отварям два честа и от двата честа ми се паднали лава. Морвеш. Я ще нещо, дали някой пише нещо, защото ще е това не тук съм често е. Ти какво някакви гивои правиш ли? О, чак на мисля на 100 или на 50 субскрайбера да правя. Какво? Гивои някакъв. Аз съм спечелил 100%. Да. Брат, спак сме от един град и аз се абонирах още преди малко. Аз съм ти четвърти абонат. Какво значи се абонирал? Аз съм победител. И какво като сме на град? Ще се вредиме. Ще намери и ще прибие и то. О, хубави вече сте при мене. О, златен скар. Обате. А, зелена е лунка. А, ръката много е добра. Имам два бълшилда. Един идва към мене. Мръжка ли тази, нали че си там? Да, видя ме. Крис е зад камък. Къде си ти сега му оцели? Мале. Топи че баси бавня, брат, как ме гледа? Ми, ръжкай. Не, няма да го ръшна. О, GG, брат. Двама са. Извай към мене, побър. Не мога ръшкат ме. Такова е игра. Ебе, много ми бъгва на пустиняката игра в момента. Удържи до последно изом. Бягай там от всякъде, колкото можеш повече. Айде, това. Идвам и да идвам, поне карта от игра. Аз го лейзернах, ама... Дай хиба, имам. Пъргам ти риби. Един е нокнат. Не мога, ме много ми бъг, аз не мога тази игра да играя. Къде е другия? Казвай. Не знам. Част това го сплитвам. Чай това къде е, бе? Ето сега ще падам. Ето го. Нали са двама? Убих го за хил, бе. А, ти единия си убил ли? Не, няма ми спира ми бъгва, братле. FPS-а ми го дропва много тегаво, човек. Ела. Чакай. Минта. Аз имам два, бе. Не ми трябва тия минта, това е дай. О. Мене в материал дропна ли, бе? Не. Ти го. Не ми дай меткито, бе. Я бе, брат, толкова ми е зле играта, че даже нямам и звук. Това с малко ще пръв тоха раз за чилна, защото компютъра ми ще прегрее скоро и ще гръмне. Идва лодка. А, топич ми идват за картата и аз стой тука, не мърдай, защото ми ще дойда за картата. О, аз ще трябва да играм в направо, знаеш какво? Той ще дойде там, ти го сближа колко можеш. Аз знам къде му е картата, да е така тук, някъде във въздух. И бъгва, братле. Добре, то с лодката. Знам, а много ми бъгва. Опет го, ето го, чакай, айде. Тръгвай, аз ще направя, че съм тръгнал, айде. Ще кампи, за мен дойде, ти тръгвай. Аз ще направя, че съм тръгнал. Какво тръгна, аз се телепортвам. Аз следи, аз тичам като господ. Да, бързо. Дай, че ма някакъв, че е това. О, браво, стъпа няма.
игра толкова ми бъгнала, че дори не мога да си обърна стълбата. Това ми се обръща това, бе. Толкова се съм отрълта. Съпърки върши, че бяха разсекна. Да! Не мога! Е, страшно. Що, бе? Потраям. Врата му ли ще чакат 20 минути? Не, обаче тая на... на чурап. Кое? Я ще на чурап. Фо, има чуран. Какъв чурап? Я дам се от дърви, ще ставя чурап. Я дам какъв език... какъв език говориш, бе. Я, левкият ти взема лута. Айде. Не трябва спираш, бе.